Някои ни наричат терористи, а други – утописти. Казват, че без държава ще настъпи хаос, а без полиция бихме се избили помежду си. Но хаосът съществува тук и сега. Причинен е от насилственото разделение на населението на имащи и нямащи, на управляващи и управлявани, на господари и слуги. Когато една малка група от безсъвестни люде, наричащи себе си елит, насилствено са заграбили земята, нейните ресурси и средствата за производство, а останалата част от населението не притежаваме нищо, освен собствените си тела и умения, които да продаваме за да оцелеем, тогава балансът е нарушен и безредието е налице. Анархистите се борим срещу всяка форма на йерархия, потисничество и насилствен контрол. Стремим се към изграждането на свят, основан върху принципите на свободата, солидарността и самоуправлението. Когато деспотизмът завладява планетата, само преките действия на народа биха спасили нашите общности. Ако си готов да действаш без да чакаш някой да ти нареди, то ти си един от нас. Всеки път, когато мислиш самостоятелно, а не се носиш сляпо по течението, когато отхвърляш йерархията и отредената от Бога власт, на коя да е нация, закон или друга сила, когато отказваш да приемеш, че някой притежава по-висок ранг или положение спрямо другите, и най-вече, когато поемаш отговорността за живота си в свои ръце, тогава ти си анархист. Ако искаш да научиш повече за нас, посети тези сайтове.